Бягам от другите. Бягам от другите пръчки. Идвай нагоре. Излезе. Тук нагоре ще бъде. Мърди ужасно. От водорахлите. Костича. От водорахлите съхнали. Но е голям. Да знаеш. Ма какво Много е? вари на Амур. страна. Гарантирам ти. Искам малко жилка да обера неба и не мога тази пръчка. Право се кефти, нали? Къде? Не може да представиш какво Ти стана. картофки масла ли? Румен вади огромно. Миши, клип ли направи ли да снимам То сега? няма нещо. Клип. Много е голям. Ние да мъкнем. Много е голям. Гледай къде бе. Да, виждам. Виж къде е жилката ми, виж? Къде са водорасли. Да. И са дигнал горе. Можеш арам да. Той е много далеч. Много далеч. Тя разви цялата жилка, то нямаше жилка на макара. Тя е 150 метра. Аз не знам как ме скиса, аз тъмън е да разви последно. Вие си пачи по-злоите по него. Вот стани. Ай, Не бос, че има стъклава. няма. Има, да. Те ако ще ти пречат. Аз няма, спасибо, аз съм те. Отзад джоба. Чак. Аз нагоре ще излизам. Прежишко положение. Още по-наго. Аз ще излизам някъде е там. Е тази пръчка някой да извади ми я там. Там може. Аз ще излизам. Значи да се паднало е там. Да, това е звънчето на тази. Над нея ще излизам. Спокойно, бе, чак, това е много далеч. Това е много далеч. Той се не дава. Няма жилка. Няма жилка. Аз имам 20 метра жилка. Ще става. Мамо, я ми покажи мене. Как държи кепча. Колко е часа става ми кажа? Колко е часа? 9 без 10. Май, чакай малко. Май, чакай Да, малко. да, днес. Спокойно. Чак се дръпна малко. Мамо, снимай ме как държи. Да, давай. Където Еба, и меки пръчки, деба. Това е направо ужас. Това е наказание. Вече неконтролирано. Маля ти. Аз въобще не го управлявам. Я дай. Дай, капитан. Та деца точка. Виж на къде плува. Тук тая на кой е била? На царайци? Няма значение. Момента, не знам. Ей, дано да се извади. Сето е фърлял, намерете, брат. Няма там. Дано да се извади. Дайте кичето. Нагоре. Нагоре. Тя да, Така тя. успорно вече. Опа, никой не слиза. Цигари Не, не. няма. Горе върви. Горе върви. Но не шляпа. Може и амур, бе. Не мога да гарантирам. Кеф. Донесете късмета. Извади. Добре, че знаеш какво, аз съм айтавък с нея сега. Вика, аз прести жените сега държат една пръчка и къмън да идвах насам и слуха това. Който ще нямаше жилка. Чак. Сега друга стратегия. Аз не мога да го... Не мога да влача тази пръчка. Аз ще върна към него. Аз не мога да го натисна това. Значи той не там. Ама навили жилка малко, поне на барабана. О, набрал съм. Набрал съм. Имам това. Имам, за ласта имам. Вече не ме притеснява. Дай Господа, Амур. Ей, тук ти. Ти снимаш са. Това не ти. Гледаш, ти печати бързо. Да премине това. Цялата. Какво виждам, май? Няма спокойно. Спокойно си силна храна. О, хвана на Бог. Да помолиш, че това един канал там, да бутим малко. Няма как да стане приятел и тия. Разбираш? Няма как да стане просто. Няма как да стане твоята работа. Такова канала, че е пана преди един край. Искам да влизаш. От мен. Оле. Как ти
Това не е мурно. Това не е добър. Криси, не дрънкай се звънете. Приятели, отивай към него, защото така ще го отървете. Добре. Отивай към него с кичето. Добре. Добре. Отивай към него бързо. Закачвай се хубаво, сгор. Аз го виждам, че сгор. Някой. Така, чакай да видим. Спокойно да видим. Не. Не. Ти не дай стой така на брега, защото си табута, някой друг как говориш, ти прекъсна, разбираш ли? Не знам колко риба си извадил. Не, бе, гребни го веднага с кипчето, бе, приятел. Човек? Аз съм чел риба, разбираш ли? Аз не съм дошъл при тебе, ако става мъчет. Точно, точно. Няма как да става. На колко риба сме хранали. Това е на фантазия. Вираш ли му? Като тръгнеш да го гониш с кипчето... Отива антифриз. Отива антифриз. Той къса. Ооо, на батко. Шаранч? Стара. Колко е? 6-7? Седем, 8 кила. Браво. Поле, я те така да ги снимам. Може и повече. Почти приятели да гони с кипчето, само докато го бутнеш и бега. Чукнеш ли го с кипчето, замина, отиде усве. Отиде в Румъния. И не изял царвичка. Няма къде да изиде. Той е умен. Това е. Чакай. Аз ще го гришна. Стоп.